Добре дошли в света и у вас! Аз съм Емили Джонсон. Аз съм Наталия Стоун. Днес ще говорим за Атанас Чапканов с новата ваксина. За Матей Чапканов, новия президент на САЩ. Адриана Чапканова е над мисия до Луната. Новият победител на Мастършеф Тодор Чапканов. Константин Николов, победител и звездата Роджер Федерер. Лея Чапканова, новата звезда на Stranger Things. Ева Николова и Хогвартс. Емека купи Google. Дънна Тръм и новата му работа. Здравейте отново и сме тук с Атанас Чапканов, който измисли нова ваксина. За какво беше ваксината ви? За топлота. Какво вдъхновите да изобретите? Дънна Тръм. Добър отговор. Така, сега ще отидеме да видиме експериментите. С голяма инжекция ваксината се слага в дупет. 4 дена ви боли много, на бедия летите като в диджига. Тази ваксина струва само 4 милиона, за да станеш умен. А ето това е ваксината. Отнема 12 часа, за да се направи една доза. Тази доза стига за половин човек. Приехаме в Харвард, когато бяхме на 3, защото успях да разделя една риба на 2 и да живея 2 риби, като при червите. След това се дипломирах на 6 и сега работя в моята собствена лаборатория и ваксината ми ще направи всички други деца глупави като мен. За Коледа ви пожелавам да имате много пари за ваксината. Това са експерименти на Атанас Чапканов. Пръц! Изглежда, че Доналд Тръмп се е намерил нова работа след загубата си срещу Джо Байден. Забелязан е да доставя пици на семейство в Невада. Хората, които го подкрепяха, останаха без думи. Мелания Тръмп изостави мъжа си, вземайки и сина си. Здравейте, това е моя гост Матей Чапканов, който е новия президент на САЩ. Може ли да ми обясниш какво би направил първо, за да подобриш тази държава? Чух, че искаш да направиш фабрика. За какво? Също така чух, че ще раздаваш. Какво беше на хората за рождените дни? Сладолед. О, сладолед. И какъв сладолед? Шоколадов, ванилов, ягодов? Смесени. Ванилов и ягода. Само да те питам, вече като си толкова богат, какво би искал да направиш с тези пари? Повтаря с папагал. Кой е най-добрият ти приятел? Вигор. Би ли направил Вигор твой помощник президент? Ми да. Кой обичате най-много от семейството? Какво би искал да кажеш на тати от камерата? Обедмирът. Да, но той гледа шоуто в момента. Как? Ами през неговия телевизор. Да няма телевизор. Здравейте! Сега сме с Ева Николова, една от най-добрите и послушни ученички в Хогвартс. Здравей, Ева! Чакайте, като казахте Хогвартс, имахте предвид Хогвартс, нали? Не чрез датата, която имаме. Тук ми каза, че вие сте приятел в Хогвартс. Объркала съм се. Исках да напиша Хогвартс. Какво е могло? Друго училище за магии, например? Не.
Това е училище за чистота. Там ни дават ни специални метли и имате. Също така ни дават ни най-специални препарати и чистим. Това ли ви е униформата? Да, страхотна е, нали? Да, да. Добре. Виждам тези много интересни очила, които имате на главата. Те, част от униформата, това е нещо, което ви дават или просто ви харесват? Това от майка ми. Тя беше на... Тя е страхотна. Тя също е завършила Могвърц. Но да ви обясня какво правят. Значи, като ги сложа, мога да видя всяко едно петно. Да, добре. Това беше за днес с Ева. Имам един въпрос само последен. Може ли да изчистя тук, че е доста мръсно? Ще говорим за това, като свършим на дня. Добре, така. Лека вечер на всички и това беше Ева Николова за нас. Довидите ли! Добър вечер, това е нашата седмична кино рубрика. И сега сме с Лея Чуканова, новата ексклюзивна звезда на Stranger Things от четвърти сезон. Да, как беше да работите с другите актьори? Беше супер! Можете ли да ми разкажете нещо, какво ще се случи за напред? Еми, цялата група деца сами се местят в друг град, без техните. Техните остават в Хокинс и там, в новия град, идва ново чудовище. О, страхотно! Бихте ли ми казали, къде сте завършили кино майсторство? Не завършила. Щастлива ли сте, че занапред ще останете в Stranger Things? Аз съм само в първи епизод. Как така? Нали сте звезда? Биват ми. Първите 2 минути, че не. Разбирам. Значи, има само 2 минути от целия сезон с вас? Да. Разбирам. Където дори не се разбира, че само защото съм костюм. Това беше края на нашото шоу. Добър вечер! Днес в спорната рубрика ще говорим за 82-годишния аматьор Константин Николов, който спечели големия шлем срещу никой да е, но Роджер Федерер. Здравейте! Сега приветстваме Адриана Янкулова, която бе приета от НАСА, за да отиде на пътешествие до Мелмак. Здравейте! Така, бихте ли ми казали нещо, което се е случило на Мелмак, нещо интересно, странно? Не мога да споделя. Имаме договор с НАСА да не споделяме. Бихте ли ми казали кой предложи идеята от НАСА? Знаете ли име или група? Не. Да отидете до Мелмак? Не. Знаете. Добре, как точно вас избраха да отидете на това пътешествие? Може би се забелязали, че имам дълбок контакт с същества, като Алф. И се самия Алф сме близки приятели. Добре. Вие от колко време се занимавате с Алф, с Мелмак и такива други същества? Мисля, че около 100-115 години. Вие на колко сте, ако не... На 360. Аха. Добре, смейте. Не се смея, усмихвам. Позигравате ли ми се? По никакъв начин. Поживеете, пожелавам да... Но няма да успеете. Откъде ви е якито? Това не е якито. Какво е? Нещо, което няма да разберете какво е. Това е специално пълто. Има своите функции и от моите котенца. Колко котенца? 400. Бяха 12. Сега са 409. Те понякога бягат, вършват се и така. Как така никой от учителите в училище не преподава за Мелмак? И никога не я виждаме в Слънчевата система? Ами питайте своите учители, явно не са достатъчно компетентни и запознати, понеже аз се интересувам от много време.
Но и с това, както току-що казах, има много котки, може би това е причината и да се запознаем с Алф и си интересувам от много-много години. Затова НАСА е избрала мен. Просто учители не са компетентни, разбирате ли. Но да не тръгваме на тази тема. Добре. За образователната система. Да. И един последен въпрос. Ходили ли сте на терапевт или нещо такова? Защо? Питам. А защо ме питате? Вие за това ли ме поканите? Не. И не, нямам нужда. Вие имате нужда. Вие не ставате за тая работа тук. Не ставате. Не сте за водещо. Да се смени. Другото, една момиченце имаше тук малко. Той не става, но по-добре. Това е право гледането. Довиждане. От сигурни източници разбрахме, че дядо Коледа се е изолирал на Хаваите, стресно с пандемията. Отговорната си длъжност е оставил на чучето Бърдатко. Бърдатко изял всички бисквити, които били предназначени за дядо Коледа. Сега е доста приял, но това ще видите в експлозивния репортаж по-късно. Здравейте! Тук сме с чучето Бърдатко. Може ли да ми кажете колко всъщност е висок? 1,17. То е, ето, да. Да, разбирам. Което е високо за джудже. Разбирам. Не си мисля, че съм нисък. Не, въобще. Та, защо дядо Коледа избе точно ти да си заместник? Защото аз от много години получи съм 1,17 и второ от 238 години всеки ден аз работя там целодневно, денонощно, по 9 дена в седмицата. И съм имал една малка ваканция само веднъж и той сега, като си взе неговата ваканция, каза, че аз трябва да стана дядо Коледа и аз много се радвам. Супер. На колко всъщност години си, като казваш тези 230, на колко всъщност си години? Колко ми даваш? Ами, понеже не знам колко най-много живее джуджетца, бих ти дала 250, за да може, защото трябват няколко години. Много си любезна. Аз съм на 412. Мале. Ти май нищо не знаеш, май не си се подготвил много журналистката. Нямам... Ние живее най-дълго дрътото джудже, живееше до 840 години. А дядо Коледа е по принцип безсмъртен. И затова много рядко някой от нас една Коледа и една Нова година го замества, за да може той все пак да си оттъкне и с баба Коледа да се позабавляват малко. Аха, разбирам. Та, имаше ли обърквати или проблеми с подаръците? Винаги има. Когато малките се дадат подаръците за големите и когато в една държава всъщност е за друга държава и малко се объркват нещата, но не объркахме толкова много, объркахме може би едно 30%. Разбирам. Пак ли са с Елените и Шейната да доставяхте подаръци или? Естествено, те, ако не са Елените и Шейната, няма никога да се доставят подаръци. Ние просто седим и е така с чайче, с ром, е така, защото много духа горе, е така. А те елените знаят, спират, а ние, така че да, просто, да, супер е, 4 дена, невероятен празник. То, мислиш ли, че дядо Коледа ще бъде горд от теб, когато види какво си направил? Аз мисля, че това беше моята последна Коледа. Що? Защото бъркахме 30% от доставките, никой не разбра! Това беше провал! Тотален провал! Ах, сръх. Но за отпият. Добре, това беше интервюто с Джуджето Бърбра.